Обаче още една история, значи аз съм Теодор Борисов. Израснал съм в град Видин, възпитаник съм на Кирил и Методий, на тетата и Асен Златанов. Завършил съм Национална академия за театрално и филмово изкуство Кръсто Сарафов. При двама невероятни професори, професор Боря Лунгов и професор Румен Рачев. Но моите първи стъпки идват от град Видин, от Държавен куклен театър Видин. Не ви казах, учих в Национална академия театрално и филмово изкуство. След това специализирах една година в Австрия при големия марионетист Уилфред Попек, който има спектакъл с 100 кукли сам. Тези кукли ги правя самичък, пише драматургите и всяка една кукла е прототип, не може да я видите никъде другаде. Благодаря ви. Ако ви харесва някой от момент, сте в марионетното представление, аплодирайте. Спектакълът започва сега. Приятно гледане! Благодаря ви, последния аплодисмент е за вас, защото... Защото е много трудно да се съберем тук сега, заедно. И да изкараме заедно една емоция. Вие ми давате вашата енергия, аз ви давам моята енергия. А в дни на COVID това е непопустимо. Искам да поздравя и Видинска община в... други времена и икономически кризи в Европа, все пак намери средство да ме покани и да представя моята арте в град Видин, там където съм роден, израснал и приемам вашите аплодисменти повече от всички аплодисменти на Светофилия.